Това е дъщерята на Йосиф Павлинк. Едни от най-често изпълняваните произведения, които така с голямо желание сме свирили по всички сцени на света, са дуата от Бела Барток. Именно затова подбрахме от вас, за вас, три от тях. Това ще бъде арабска песен, пицикато и трансилвански танц Арделеяна.
Виждам, че нашия домакин Теодора Стефанова има да ни каже нещо пак. Добър ден. Налага се да се намеся. Йоско и Ангел ги познаваме с тяхната скромност. Точно преди една година, сигурно всички знаят, те спечелиха една много голяма награда в Осака, в Япония, на първия международен конкурс за камерна музика. Аз мислих, че ще стане дума за това и те ще ни разкажат малко повече от своите преживявания, но може би сега. Освен това, тази година, преди месец, те се върнаха от едно голямо турне в Япония, където са събрали, разбира се, и са спечелили любовта, и овациите, и на публика, и на преса. Искам тук две много кратки рецензии да ви прочета. Вестник Йомиури Шибун. Тримата изпълнители, Ангел Станков, Йосиф Радионов и Теодора Несторова, заразяват със своята виртуозност и дълбока емоционалност. Особено вълнуващо беше изпълнението на Барток. Това са тези дуети, които току-що слушахме. Станков и Радионов изтръгнаха от инструментите звуци мощни, красиви и дълбоки и предизвикаха спонтанните и възторжени, дълго нестихващи аплодисменти на публиката. Това бе най-високата от всички награди. И още една кратичка от списание Онгако Гандай, което означава съвременна музика. Виртуозни, романтични, спяти, благодарение на майсторството им, непознатата на мнозина музика на Владигеров омая залата. Изпълнението им пленява с всичко и най-заразяващо е радостта от музицирането, удоволствието от самото свирене. Това, което наистина е най-отличителната черта на двамата, че така, на всеки му се иска да хване цигулката и да засвири заедно с тях. Сега след малко ще прозвучи това хоро от Владигеров, за което е споменато в рецензията. Аз искам и да спомена още нещо. Колко творби на български композитори и не само на български са вдъхновени и са написани и посветени специално за тях и са изпълнени първо от тях. Михаил Пеков, концерт за две цигулки оркестър, симфония концертанте за цигулка, виола и оркестър и дивертименто. Велислав Заимов, дуо и трио сонати. Артим Потурлян, дуо за две цигулки. Владимир Панчев, партита за две цигулки. И последния концерт, който прозвуча, мисля, през февруари месец беше с Софийската филхармония, посветено на 20 годишнината на тяхното дуо от Джордж Нюсън. Концерт за две цигулки и оркестър. Може би повечето от вас са били на този концерт, имат впечатления. Ами, това е. Аз, да, благодаря. Повече няма да отнемам време. Тук има още много обаждания, ако искате. Да, мерси. Да. Госпожа Стефанова от Кърджали, къде може да се намери новоизлезна ли е им албум? За сега нямаме новоизлезнал албум, имаме само касета на концерти от Вивалди. Може да се намерят и с магазините, Лазаров Рекърдс и други. Търсим спонсори, между другото, за нов албум. Семейство Сиракови желая много успехи. Лили и Никола Николови. Поздрави, че останахте в България в най-трудните моменти. Виж, приемаме го това. Между другото, като се върнахме от Япония, понеже ставаше на дума да споменем някои впечатления от там, като ни питаха на летището на кого посвещавате наградата, казахме на тези, които останаха в България и да са живи и здрави, и смятаме, че тази малка страна като барон Мюнхгаузен сама ще се извади от блатото и така. Ваня Бачварова от Варна. Благодарим за пожеланията. От Габрово, почитатели на концерта. Благодарим Димитър Дойчинов от София. Благодарим Людмила Иванова от преподавател по цигулка. Много благодарим. Семейство Матееви от София. Коя е щастливата звезда, която ги събра? Сега много станаха екстрасенсите. Трябва някой екстрасенс да се пита. Иван Стоянович, вашето творчество вдъхновява
гаснещия кураж към цялото и към изтънялото ни изкуство, как издържате? Ами това е като онзи, дето го питали как свързва двата края, не го свързваме и това е сега. Светлана и Станимир Кирилови от София, за Теодора Несторова, сърдечни поздрави. Мария и Петър Наумови, пожелания за изключителни. Професор Чилев, нашият уважаван колега, поздрави, благодарим. Семейство Маня и Захаринка Нинови, благодарим и на тях. Елена Кирилова, дъщерята, криве моите момичи. Наси Цветана Маринова. Бих искала господин Йосиф Радионов да разкаже кратко нещо за своя баща. Също си голям. И какво да разказвам, то няма време. Госпожа Богданова, бе кажи, че ще запишем и аржентински танга в негова чест. Защото той много ни помага. Да. Моя баща беше зъболекар, обаче свиреше и на цигулка. И той ми беше първия учител. И беше така една личност, която бих казал, че до някъде може би много ни е насърчавала, докато беше жив, защото той беше един от хората, които ни поощряваше да започнем да свирим с Ангел. Както и Ангеловия баща, който също, той е тук сред нас, както и той беше също цигулар, любител и така. Много дължим на нашите родители и аз бих казал, не толкова за моя баща лично, колкото за едно обращение към нашето поколение, да бъдем повече признателни на хората, които са градили и които са така положили основите, на които ние сме стъпали. Това е един много важен принцип, който трябва по-често да се сещаме за него, за да има действително някакъв напредък.